Святи Отче, в името на Исус искаме на Теб да послужим, Твоята воля да извършим. Искаме от Тебе Ти да дадеш слово, което да бъде назидателно за църквата, за всеки един човек в църквата и за хората извън църквата. Моля Те да ни научиш да служим на Тебе, а не да служим на дявола. Моля Те да ни дадеш откровение върху Теб, върху Твоя Син, върху Твоята воля, върху Твоето царство и Те моля за Твоя Свят Дух, богато да изпълва нашето събрание, богато да ни изпълва, Господи, и да се движи мощно за Твоя слава. Помажи Словото, Господи, и нека това Слово да излезе с сила, с огън и да поеде враговете. Защото Ти си огън пояждащ, който пояжда врага. И ние за всичко това Ти отдаваме слава и хвала. Ти си Господ, който си воин, Ти си Господ, който си победител, Ти си Господ, който си цар на царете. Отдаваме Ти слава и хвала. И благославяме святата кръв, благославяме святото име на Исус и благославяме Святия Дух. Благодарим Ти, Отче. Слава и хвала да бъде на Тебе. Благословение и поклонение. Заповядай на Твоите ангели да бъдат с нас, да ни пазят. Заповядай на Твоите воинстващи ангели, Господи, да разрушават делата на врага. Както Ти си казал и за Твой Син, че за това се яви Божият Син да разруши или да съсипе делата на дявола. И ние отдаваме слава и хвала на Твоят Син в името на Исус. Амин. Искам да започна с напътствие, понеже разбрах, че е Гергьов ден в България и че всъщност във връзка с Гергьов ден се колят агнета, принасят се жертви и така нататък. Искам да малко светлина да сложим по този въпрос. И за тази цел ще отвориме и ще започнем с 1 Коринтини 5 глава 7 стих. Един много ключов и важен стих. 1 Коринтини 5 глава 7 стих. Така. Втората част на стиха ще прочета. Втората част на 7 стих. Защото нашата Пасха, Христос, беше заклан за нас. Защото нашата Пасха, Христос, беше заклан за нас. Пасха е дума, която означава, сега на български е Пасха, но на английски думата е Passover, което означава преминаване. Значи думата Пасха всъщност е преминаване. Означава преминаване. За какво преминаване става въпрос? Някога евреите са били роби в Египет. Евреите са били роби. Еврейският народ е бил роб в египетската земя. Роб на египетската империя. Служили са им като роби и който нали, знае тези пирамиди и други такива градове, които са били построени по това време, са били построени с силата на робския труд. Така че евреите са били роби в Египет. И в 12 глава на Изход, която сега нямаме време да прочетем, Бог заповядва на Моисей и на еврейския народ във всеки дом да се вземе по едно агне, да се държи известно време в дома, след това да това агне да се заколи, да се изпече и евреите да изядат агнето в дома си, след което Господ взима евреите, заповядва им да станат и да напуснат египетската империя. Този празник, който Бог въвежда, наречен Пасха,
е всъщност в първия месец на годината за тях, което при нас се явява април-май, но при тях се явява първия месец на годината. И това е празникът на освобождението. Преминаване означава преминаване от робство към свобода. Тоест евреите като Божи народ са били роби и след това като Божи народ стават свободни. Виждате, че Божи народ може да бъде роб. Това, че си Божи човек, не те прави автоматично свободен. Божиите хора могат да бъдат роби. Могат да бъдат роби на греха, могат да бъдат роби на Сатана, могат да бъдат роби и на хора. Така че Божият човек не е задължително свободен. Но Господ иска Божиите хора да са напълно свободни. И той казва във всеки дом да се заколи по едно агне, да се пролее кръвта на агнето и с тази кръв да се намажат горния праг на външната врата и двата странични прага, за да бъдат спасени от ангела на смъртта и след това да излязат от Египет и да бъдат свободни. Тази кръв на агнето е донесла свобода на еврейския народ от робството. Но тази кръв на това агне е образ на кръвта на истинското Божие агне, което, както всеки от вас знае, е Исус. Йоан Кръстител казва: ето Божието агне, което носи греха на света, и посочва Исус. Така че има много агнета, които се колят, но има само едно агне, което е заклано от Бога. Снабдено от Бога и заклано от Бога. Той не е бил заклан, той е бил разпънат на кръст, но в преносен смисъл е закланото агне на Бога. Така че Бог го снабди, защото Бог толкова обикна този свят, да даде своят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. И вие виждате, че Бог дава своето агне, Божието агне, за да може всички ние да бъдем спасени. Това се чува много. За да може всички ние да бъдем спасени чрез кръвта на Божието агне. Така, и в този стих обаче се казва: нашето пасхално агне, това е смисъла, нашата пасха има предвид нашето пасхално агне, защото пасхата е бил празника на коленето на агнето. Нашето пасхално агне, т.е. нашето агне, Христос, беше заклан за нас. Така че виждате, в Божиите очи Христос е Божието агне, което е било заклано. В нашите очи Христос е бил разпънат на кръст, в неговите очи, в Божиите очи, той е бил закланото агне. И като става въпрос за агнета, които да се колят, в Стария Завет е имало агнета, много агнета, които са се колели както по време на Пасхата, така като принос за грях, принос за престъпление, за вина и други такива подобни. Те са били колени, но всичките тези агнета са образ само на едно агне и това е Божието агне, Христос. Както Йоан Кръстител казва: ето Божието агне, което носи грехът на света. Това е важно за всеки един от нас в църквата да го разбере ясно, за да може да си оправи пътеките, а също така за да може да каже на всеки един свой роднина или приятел или съсед, който е невеж и не разбира тези духовни истини, да му каже каква е истината. Така че сега, като слушате това слово, можете да кажете: аз го знам това,
Дори да го знаеш, ти трябва да знаеш как да го кажеш на човека по начин, по който той да го разбере. Има нужда човекът срещу тебе да разбере за какво говориш. На теб може да ти е ясно, но трябва и на другия да му стане ясно. Бог казва, че ще ни благослови, но казва, че ще ни направи и за благословение. Тоест, ако Бог те е благословил с тази истина да знаеш истината, ти трябва да бъдеш благословен и със способността да предадеш истината и на другите, за да могат и те да се спасят и да не влизат в беля. Видяхте, че нашето агне или Божието агне, Христос, е бил заклан за нас. Има вече агне, което е било заклано. От повече агнета не се нуждаем. Сега един друг стих ми идва на ум, преди да премина към следващия. Няма много стихове за днеска, но смятам, че са много важни. Галатяните 2 глава, 21 стих. Павел казва: не отхвърлям Божията благодат, защото ако правдата се придобива чрез закон, тогава Христос е умрял без причина. Забележете, той казва: Христос не е умрял без причина. С други думи, Павел казва в този стих, че има причина, поради която Христос да умре. И ние това трябва да го отчетем, че Христос е умрял с определена причина. И причината е да бъде Божието агне. И нека да зададем този въпрос. Ако ние прибавим и друго агне, то тогава пренебрегваме Божието агне. Всяко едно друго агне заклано, освен Божието агне, идва да каже следното, че аз не вярвам, че Бог наистина е дал достатъчна изкупителна жертва за моите грехове и за моя дом. Това идва да каже, че аз не вярвам, че Божието агне е достатъчно да понесе всичките грехове, всичките проклятия, всичките болести и всичко останало негативно. И че аз трябва да прибавя и моето агне към Божието агне. Тогава с това нещо ние оскърбяваме Божия дух. Ние оскърбяваме Бога. Ето един стих, друг, който сега ще ви покажа, се намира в Евреите 10 глава, 29 стих трябва да е. Тук се казва следното нещо. От 28. Някой, който е пристъпил Моисеевия закон, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели. Тогава колко по-тежко наказание мислите, ще заслужи онзи, който е потъпкал Божия син, номер едно, отношението към Божия син, потъпкал Божия син, ако щете да потъпчеш Божието агне, като прибавиш друго агне, защото Господи, ти не си достатъчен за мене, искаш да кажеш. Ти искаш да кажеш, че Господ не е достатъчен, че Неговото агне не е било достатъчно, че кръвта на Неговото агне не е била достатъчна и ти искаш да прибавиш друго агне и друга кръв, защото кръвта на Исус не е достатъчна, Исус не е достатъчен и Бог Отец няма достатъчно нещо, достатъчно добро агне, за да ти даде. Упрекваш Бог Отец, упрекваш Исус Христос и упрекваш кръвта му, като принасяш друга жертва, освен онази, която Бог даде. Единствената Божия жертва. И тук се казва в 29 стих, колко по-тежко наказание мислите ще заслужи оня, който е потъпкал Божия син? Счел е за просто нещо пролятата при завета кръв. Който принася друго агне, той казва, кръвта на Исус е просто и недостатъчно средство за очистване на грехове, опазване от злини и от болести. И аз искам да прибавя кръвта на моето агне или на агнето на кумшията, няма значение че е агне, но има само едно Божие агне и това агне е Христос.
И тук казва, колко по-тежко наказание мислите ще заслужи оня, който е потъпкал Божия син, счел е за просто нещо пролятата при завета кръв, с която е осветен и е оскърбил духа на благодатта. Ето ви, хора, колко опасни неща са тези с жертвоприношенията. И постоянно ме питат хората, ама можем ли да колим агне, не можем ли, не може, може ли на пети да го направим, на шести да го направим, на седми да го направим, на четвърти да го направим. Хора, живота ли ви е по-мил или агнето? Живота ли ви е по-мил или това на трапезата да има, ама как децата, братче, гледат другите? Абе, хора, дръжте живота, дръжте спасението, защото в кръвта на нашето агне има спасение, а не в кръвта на тези агнета. И тези обичаи са езически и не са от Бога. И аз ще ви го докажа със следващият стих, който е един прекрасен стих. Апостол Павел го говори отново в същото 1 Коринтияни 10 глава 20 стих, където казва: казвам, че онова, което жертвате езичниците, т.е. хората около вас, те живеят като езичници, онова, което те жертват, жертват го на бесовете. Жертват го, казва, на демоните. Жертват го на нечистите и на злите духове. Това означава. Тоест, тази жертва на агнета е жертва на нечисти, зли духове, наречени бесове и демони. И с това нещо трябва да сме категорични ние като вярващи, да го вярваме, да го знаеме и да го правиме. Защото, хора, това, което става в момента в квартала с тези коления на животни, това е демонично нещо, жертва на демони, и нищо чудно, че той е облак от демонично присъствие покрива квартала в този ден. И ние като вярващи трябва да застанеме като опозиция на това идолопоклонство и идоложертвено и да кажем едно твърдо не в нашите семейства. Трябва да си каже едно не. Защото казва апостол Павел в т.е. апостол Йоан в 1 Йоан 5 глава последния стих, т.е. последният стих на първо послание на Йоан, мисля, че 21-и, винаги се, много време се бях чудил защо така говори за едно нещо и за един път завършва с едно изречение: дечица, пазете себе си от идоли. През цялото време говори за други неща и за един път: дечица, пазете себе си от идоли. И аз ще ви кажа същото, защото това е слово на Господа, както го е казал чрез апостол Йоан някога, така сега ви го казвам в името на Господа Исуса. Дечица, пазете себе си от идоли. Дечица, пазете себе си от идоложертвено. Дечица, пазете себе си от принасене на жертви на бесовете. И тук Павел казва, че това, което жертват езичниците, жертват го на бесовете, а не на Бога. Те казват: аз принасям тая жертва на Бога, но не го принасят на Бога, а го принасят на бесовете. И след това допълва: аз обаче не желая вие да имате общение с бесовете. Той казва: аз не желая вие да общувате с демони. Виждате ли връзката? Кръвта ни води към общение. Кръвта на тези агнета води към общение с демони, които нанасят съответно проклятие в живота на хората. Кръвта на Божието агне Исус ни води към общение с Бог Отец. Вие изберете коя кръв ще използвате в живота си. 21 стих казва. Значи виждате, кръвта води до общение. Кръвта на Христос до общение с Бог Отец. Кръвта на тези агнета води до общение с демони.
21 стих. Не можете да пиете Господната чаша и бесовската чаша. Не можете да участвате в Господната трапеза и в бесовската трапеза. Павел допълва, че не можеш да ходиш и да принасяш жертви на демони и да влизаш в общение с демони, да пиеш бесовската чаша, да участваш в бесовската трапеза и след това да дойдеш в църквата и да пиеш кръвта на Исуса и да ядеш плътта на Исуса. Това е мерзост в очите на Бога. Не можете да пиете Господната чаша и бесовската чаша. Не можете да участвате в Господната трапеза и в бесовската трапеза. 22 стих. Или искаме да подбудим Господа към ревност? Искаш ли да подбудиш Господа към ревност? Да видиш делата му. Защото Господ е ревнив Бог. Нека да задам на мъжете в църквата един въпрос. Ако твоята съпруга отиде с някой друг и се държи с него така, както трябва да се задържи с тебе, ще те подбуди ли към ревност? И като я видиш, какво ще направиш? Ще я разцелуваш ли? Същото става с Господа. Ако ние отиваме да принасеме жертви на демони и да влизаме в общение с демони, ние подбуждаме към ревност Господа и не бива да очакваме неговата усмивка. Неговата кръв ни спасява, дава ни вечен живот. В неговите рани ние сме изцелени, дава ни изцеление. Неговата кръв ни дава защита, дава ни оправдание, дава ни освещение, дава ни вечен живот, дава ни всичко, което е необходимо. Крадецът идва да открадне, да убие и да разруши, но аз дойдох да ви дам живот и да го дам изобилно, каза Христос. Така че той е Божието агне и всяко друго агне, тук казва апостол Павел, което се принася, се принася на бесовете, а не на Бога, и се влиза в общение с бесовете, а не с Бога. И при това положение не можем нито да участваме в Господната трапеза. Такива хора не са достойни да участват в Господната трапеза, които принасят жертви. Някой ще каже, да, брат, ама моите хора в къщи са невярващи и аз трябва да сготвя на мъжа си, трябва да сготвя на, нали, защото той е невярващ. Трябва да сготвя. Но това са оправдания. Ти като знаеш, че ще влизаш в общение с дявола, ще готвиш ли такова нещо? Ще колиш ли такова нещо? Не. Защото това е опасно. За дома ти. Защитавайте дома си от злото. Библията си казва, че жената трябва да се подчинява на мъжа си. Забележете думата, да се подчинява. Не се казва жената да се покорява. Жената трябва да се покорява на Господа, но да се подчинява на мъжа си. Това какво значи? Покорството на Господа е 100% абсолютно. А подчинението на жената на мъжа е до толкова, доколкото заповедта, която мъжът издава, не е директно срещу Господа. Ако мъжът ти каже, не искам повече да се молиш на Господа в името на Исус, не искам повече никога Библията да четеш, не искам повече никога да изповядаш, че Исус Христос е Господ, ще го приемеш ли в знак на подчинение на мъжа си? Не. Защото ти се подчиняваш в тази ситуация на по-високия авторитет, който е Христос. Когато онова, което мъжът изисква от жената, противоречи на действието на Господа, тогава жената не е задължена да се подчини. Но ако мъжът иска от тебе да си оправиш къщата, да я държиш чиста, да готвиш вкъщи, не говориме сега конкретно за тази ситуация, и ти кажеш, не, аз няма да готвя вкъщи, няма да си оправям къщата, аз само ще се молиш и чета Библията, това вече е непокорство.
Във всичките ежедневни, нормални неща ти трябва да се подчиняваш на мъжа си. Но стане ли въпрос за Господа, ако това, което той казва, е противоречи на Божието, на Божията воля, тогава вече не си длъжен да се подчиниш. И аз забелязвам, че има жени, които просто, за да си нямат проблеми с съпрузите си, просто се подчиняват и в тези области, в които би трябвало да кажат не. Аз принадлежа на Господа и аз не мога да го нараня по този начин. Да приема друга кръв, освен неговата, да приема друго агне, освен неговото, да участвам в друга трапеза бесовска, освен неговата, това не мога да го направя. Смятам, че е ясно това нещо, което говоря. И аз искам да отворя сега в книгата Изход, 20 глава. Тогава Бог изговори всички тия думи, като каза: аз съм Йова, твоя Бог, който те изведох от египетската земя, от дома на робството. Господ казва: аз те извеждам от робство. Виждате Египет. Какво е Египет? Египет е образ на робство. Да нямаш други богове, освен мене. Номер едно заповед. Да нямаш други богове, освен мене. Тук не казва, вижте, забележете, не казва: аз съм основния бог. Казва: да нямаш други богове, освен мене. Само един бог. И още нещо важно в тази ситуация има. Исус казва: аз съм пътят, истината и живота. Никой не идва при Отец, освен чрез мене. Той не казва: аз съм път. Той казва: аз съм пътят. Той казва: аз съм единствения път към Отец. Значи той е единственият път към Отец. Няма друг път. Не можеш да кажеш: Мохамед е път също. Или не можеш да кажеш, че има други пътища. Или можеш да отидеш да си направиш с курбан някакъв друг път. Или да си излезеш куршуми. Или да си направиш хамалия. Няма. Само един път и неговото име е Христос, Исус. Да нямаш други богове, освен мене. Така. Втора заповед. Не си прави кумир, т.е. идол. Не си прави идол. Или каквото и да е било подобие на нещо, което е на небето горе, на земята долу, в водата под земята. Т.е. не си прави идоли. Така. Да не им се покланяш, нито да им служиш. Да не се покланяш и да не им служиш. Защото аз, Господ, твоя Бог, съм ревнив Бог, който въздавам беззаконието на бащите върху чадата до трето и четвърто поколение на тези, които ме мразят. А показвам милост към 1000 поколения на тези, които ме любят и пазят моите заповеди. Господ казва да не се покланеш на идоли. Включително това е идоло жертвеното, за което става въпрос, курбана. Това е жертва на идоли. Жертва на духове. Защото зад идола има дух. И казва Господ, че това носи проклятие до трето и до четвърто поколение. Тоест, като правиш такова нещо, нанася зло на себе си, нанася зло на децата си, зло на внуците си и зло на правнуците си с един курбан. Честито. Ако мислите, че си заслужава, защото айде някой ще каже: голяма работа, каквото ще да става, си заминам. Ами какво ще кажеш за децата ти? Ами какво ще кажеш за внуците ти? А какво за правнуците ти? И освен това ги учиш на това нещо. И всичките тези обичаи са, както виждате, продиктувани и са вдъхновени от самия Сатана. Тези обичаи, защото казва, че това е принасене на жертва на демони и чрез това влизаш в общение с демони, и наистина има хора, които са много духовни, ама лошо духовни, защото има демонични духове, с които влизат в общение. Има хора, говорят с духове, говорят с мъртви, говорят с не знам какво правят. Всичкото това е боклук, който трябва да се изхвърли. Господ иска чисти и святи хора. Да оставим всичките окултни практики, всичките останали такива бабишки неща, които сме научили от нашите
бащи, майки, дядовци и баби, да ги изхвърлиме тия неща и да застанеме чисто пред Господа, чисти и святи, укъпани в кръвта на Христос и да бъдем наистина християни в това отношение. Така че виждате, брати и сестри, че нещата са сериозни. Сега, въпросът е, някой ще зададе въпроса, ами добре, тогава като ние толкова време сме принасяли такива жертви и родителите ни са принасяли такива жертви, и какво да направим ние? Ето, аз се покаявам от това нещо. Значи, първото нещо, първата стъпка, която трябва да се направи, е покаяние от мъртви дела. Знаете, този стих го повтарям всеки път в притчи, който крие греха си, няма да успее. Който го изповяда номер едно и го остави номер две, ще намери милост. Тоест, всеки един от вас, още сега на тази служба, трябва да не крие греха си от Господа, но да го изповяда ясно и силно пред Господа. Конкретно и ясно да каже какъв е греха, не да: Господи, ако съм ти съгрешил нещо. Кажи ясно на Господа, кога си го направил, какво си направил и така нататък. Ще кажеш, ама то отдавна беше. Нищо, изповядай го, няма да ти навреди. Изповядай греха си пред Господа тази вечер на това служение. И Господ казва, който изповядва греховете си, ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Но ако изповядваме, ако признаваме греховете си, ако не ги изповядваме, той няма да ни очисти от греховете. Забелязах нещо в Библията. Господ казва на евреите: помните ли Амалик, помните ли този народ, помните ли друг народ, какво ви направи, сега вика да ги изтребите. А са минали стотици години от тогава. И аз си казах, бе, Господ, злопаметен ли е да ги помни още тия неща? Но знаете ли какво е при Господа? При Господа един грях съществува винаги до момента, докато няма покаяние и изповед на греха. Така че трябва грехът да бъде изповядан със собствената ти уста, признат със собствената ти уста, и тогава Господ го заличава. Ако кажеш, не, ама аз го направих, защото те ми казаха, те ме принудиха, те това, те онова, няма да има прошка на греха. Ако вземеш вината върху себе си и кажеш, виновен съм, Господи, прости ми, той ще ти прости. Но ако хвърляш вината върху другия, няма да ти го прости. Защото ти нямаш вина, все едно. Ти кажеш, аз нямам вина, тогава какво да ти прощава Господ? Затова признай си греха пред Господа на глас. Първата стъпка. Втората стъпка, помоли го да ти прости. Кажи му, прости ми, Боже, прости ми, изми ме с кръвта на Христос. И третото нещо е, отречи се. Даже поискай прошка от Господа не само за твоите грехове, но за греховете на твоите бащи и прабащи. За тези преди теб, които са принасили такива жертви и курбани и са правили най-различни окултни дейности, като са принасили най-различни неща и са правили като хамали, като гледане на карти, различни гледания, ходения по врачки, по магиосници, по заклинатели, всякакви хамали, и просто нямам време и възможност всичките неща да ви изговоря. Ако чакате да ви кажа всичко, значи не искате наистина се покаяте. Просто изповядайте ги тези неща пред Господа, не само вашите, но и на вашите бащи. Изповядайте греховете и се отречете от всичкото това в името на Исус. Кажи, отричам се от това нещо в името на Исус. Отричам се от всеки договор с врага. Отричам се от всеки договор в моя род с Сатана. И в името на Исус сключвам завет с Бога чрез кръвта на Божието агне. И от днес нататък, Господи, аз се посвещавам на Тебе и няма повече това да го правя. И ще видите, че ще има едно пречупване на делата на дявола в живота ви и ще има един пробив на помазание и на Божието действие в вашия живот. Може на други места се принася кръв на агнета, но във вашия живот и в църквата трябва да се принася само една кръв, и това е кръвта на Божието агне Христос.
и ние приемаме чрез Господната трапеза. Ние приемаме като изповядваме кръвта на Исуса в нашия живот. По този начин ние приемаме и прилагаме кръвта на Исус. И Господ ни дава победа. Помазанието на Святия Дух действа в резултат на прилагането на кръвта на Исус. Кръвта на Исуса ни очиства. И ние минаваме и вървиме от сила в сила, от слава в слава в името на Исуса Христа. И сега искам всеки един, който е участвал в Курбан през живота си, да стане на мястото си. Даже няма да ви казвам отпред да излизате, защото вярвам, че ще са толкова много хора, че просто няма да има място. Който е участвал в курбан през живота си, или е правил курбан през живота си, да стане на мястото си, или който е ял от курбан през живота си, да стане на мястото си, от мястото си, да стане, и ще се молиме с една молитва в името на Исус. Аз не виждам какво става. Ако искаш, може да ми пишеш по една дума, да имам някаква представа, защото нито ви виждам, нито ви чувам. Но важното е все пак, нали, това, което е важното, да чувам от Господа. И станаха ли хора? Всички ли ставате? Аз пък чак пък всички не очаквах, но това е много добро. Слава на Бога! Нека сега да се помолиме с една молитва. Аз ще ви водя в тази молитва. Сега ще ви водя в тази молитва. Нека кажем: Боже, прости ми греховете. Прости ми, че съм принасял жертва на демони. Прости ми, че съм участвал в жертва на демони. Тук можеш да му кажеш нещо конкретно. Кога и как. Очисти ме със святата кръв. Очисти ме и от греховете на предците ми. Очисти ме от греховете на бащите ми. Аз се покаявам и се отричам от всеки грях на идолопоклонство и идоложертвено. Отричам се и от наследствените грехове на идолопоклонство и идоложертвено. Покайвам се и се отричам от всеки завет с Сатана и с негови служители. И днес сключвам завет с Тебе, Боже, в името на Твоя Син Исус и чрез кръвта на Твоя Син Исус. Сключвам завет с Тебе. Разруши делата на дявола в живота ми, в семейството ми и в църквата. Спаси ни! Разруши всяко проклятие в името на Исус. Аз ти благодаря с вяра. И сега заповядвам
на всяко робство в моя живот. В името на Исус. Да бъде разрушено. Проклятие разрушено. И всеки нечист дух в мен и в домът ми вън в името на Исус. Мразя те, не те искам, изхвърлям те от живота си в името на Исус. Аз се отричам от всяка друга кръв, освен кръвта на Исус. И се отричам от всяка друга жертва, освен жертвата на Божието агне. Благославям Исус Христос и Неговата кръв, и Неговото тяло. Благодаря ти, Боже. Сега предавам себе си, дух, душа и тяло, в Твоите ръце и предавам думът си в Твоите ръце. Предавам църквата си в Твоите ръце. И предавам квартала си в Твоите ръце. И в името на Исус, нека делата на дявола да се разрушат в този квартал. Движи се, святи души. В името на Исус. Нека да започне хвалението, може и да е започнало. Дигнете ръцете си, поемайте дълбоко въздух, дишайте дълбоко и поканете Святия Дух да ви изпълни. И сега силата на Святия Дух ще изпълва вашите тела в името на Исус Христос. Разчупва се проклятие, разрушава се робство и в името на Исус започва освобождение. Някои ще получат освобождение. Ние агресивно се насочваме и заповядваме на тия духове на идолопоклонство, идоложертвено, окултизъм, чародейство, клетви и каквото и да е било друго наследствено нещо вън от живота на хората в името на Исус. Господи, нека Твоето помазание да слезе върху тях и да ги потопиш в маслото на Святия Дух и хомота на Сатана да се разруши в името на Исус. Аз заповядвам на всеки нечист дух, заповядвам ти в името на Исус, излез от тях вън, излез от всеки един вън. О, Господи, моля те за Твоето действие. Алелуя! Алелуя! Действайте нататъка с хваление и се съпротивете на дявола и той ще избяга от вас. В името на Исуса. Алелуя! Турбабара шикалабара тефири бикарабабала тефири бикарабаба шикаламан тефири бикарабабала ти. Тири бикарабаба шикалабара тефири бикалабабара тефири бикарабабала ти. Ако някой почувства силата на Бога върху себе си да излезе напред за молитва, който почувства водителство да излезе напред за молитва, който почувства силата на Бога върху себе си да излезе напред за молитва, ако не можеш, кажи на съседа да те подбутне и да те изкара отпред. Който почувства, че му прилушава да излезе напред за молитва, който почувства страх в себе си да излезе напред за молитва, който почувства нещо странно върху себе си да излезе напред за молитва, защото Божията сила слиза върху вас, Божият огън слиза върху вас и нещо започва да става, излез напред, ако чувстваш, че нещо става в тебе, за да се помолят водачите в църквата за вас. Излезте напред. Ако има масло, може да помажете човека с масло, за да може като символ на помазанието на Святия Дух. Защото помазанието на Святия Дух разрушава хомота на Сатана.
Слава на Тебе, Господи! Отдаваме Ти слава и хвала, моля Те да се докосваш до хората и цялата слава отдаваме на Тебе и ще отдадеме на Тебе. Моля Те Ти да освободиш душите, да освободиш също душевни връзки, които са неблагоугодни, да се разрушат в името на Исус. Моля Те властта на идолопоклонството и идоложертвеното да бъде разрушена в името на Твоя Син Исус. Нека Твоят огън да слезе и да носи свобода, защото където е Господния дух, там е свобода. Където е Господния дух, там е свобода. Свобода в името на Исус. Свобода в името на Исус. Пробив в духовния климат. Пробив, армия Господна. Пробив, армия Господна. Господ иска да бъдете армия. Господ иска да бъдете военно настроени, агресивно настроени, армия да бъдете и да побеждавате, да не се предавате пред дявола, да не се предавате пред миналото, да не се предавате пред наследството, което имате, но да вървите напред в името на Исус и да побеждавате в Господа. Халелуя! Слава! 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 Атака! Атака! Ако има хора, които са излезли напред, помолете се за тях. Нека да им се положи ръка в името на Исус. Да им се положи ръка в името на Исус. Халелуя! Благодарим Ти, Господи! Благодарим Ти! Благодарим Ти! Благодарим Ти! Благодарим Ти! Какво става там? Ако има нещо, което да става, кажете, да знам. Хваление има ли? Хвалете Господа! Хвалете Го за Неговата сила! Хвалете Го за Неговата мощ! Хвалете Го за Неговите милости! Хвалете Го за Неговата скъпоценна кръв! Слава на Господа! Халелуя! Турабаба шикалабара тифириби карабала фулабара тифириби калабаба шикаламара тифириби карабаба шикалабара тифириби карабабалате. Огън, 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 огън отгоре да слезе, Господи! Заповядай, изпрати ангели, изпрати ангели, изпрати ангели, Господи, изпрати ангелите си, изпрати. Изпрати ангелите си, Господи. Изпрати Твоят огън, Господи. Изпрати Твоят огън, помажи хората, Господи. Помажи хората и разруши робството и донеси свобода. В името на Исус. В името на Исус. В името... Докато тук хвалите Господа в момента, и вие се молите, Господ разрушава хомот не само във вас, Той разрушава хомот в рода. Разрушава хомот в рода, във ваши роднини, в квартала, става разчупване на делата на дявола, защото в момента кварталът идолопоклонства, а вие се покланяте на Господа. Както казва словото на Господа, Твоя Бог, да се поклониш и само на Него да послужиш. И само на Него да жертваш. Слава на Бога! Така че дайте Му жертва на хвала на Господа. Дайте Му жертва на хвала на Господа. В името на Исус. В името на Исус. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Очертава се, чувствам, че се задава една вълна от Господа. Една вълна на Святия Дух, която ще залее... Една вълна, която ще залее, и квартала, която ще залее много повече от квартала. Ще има една вълна, която ще залее. Вълна от Господа. И ние благодарим Господи за тая вълна на Святия Дух, нека да залива. Това торнадо или този ураган от Святия Дух, нека да залее в името на Исус. Нека да залее в името на Исус. Дай този потоп на Святия Дух да дойде, Господи, да залее и да потопи и да унищожи делата на дявола и да бъде установено Твоето царство. Да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, в името на Исуса Христа. В името на Исуса Христа. В името на Исуса Христа. Приеми свободата си. Приеми свобода в името на Исус. Вземи решение. Приеми свобода и вземи решение да живееш свободен. Да живееш свободен в името на Исус. Приеми свобода и вземи решение. Приеми свобода и вземи решение в името на Исус. В името на Исус. Халелуя! Халелуя! Слава на Бога!